След като миналата година на щанда на немската компания Висман нямаше нищо ново, тази година видяхме открития Спайдър. Автомобилът, изработен в атрактивен ретро стил, е не само без покрив и врати, но няма дори челно стъкло. Затова водачът ще се наложи да кара с шлем или поне с предпазни очила, точно както преди много години са го правили първите шофьори. Теглото на Висман Спайдър е под 1000 кг, а 4-литровият V8 има максимална мощност 414 конски сили. Затова никак не е чудно, че според своите създатели автомобилът се ускорява от 0 до 100 за 4 секунди, а максималната скорост на движение е 290 км в час.